Здравейте, казвам се Георги Великов и това, което ще ви снимам в поредица от няколко клипове, са сметища в самото населено място. Казва се Игнатиево, това е Варненска област. Директно започвам с първото. Ето, може да видите, това е край пътя. Една уличка. На удобно място, спират си хората, хвърлят си боклука. Те даже са започнали може би от навътре, защото сега е мъгла и не се вижда много ясно. Но това продължава доста нататък. Ще видим докъде ще мога да стигна. Както виждате, продължава се нататък. Има всичко. От строителни до битови отпадъци. Цялата улица така е запълнена. И не знам колко нататък продължава, но даже вече и понамирисва доста неприятно. Може да видите за какво става въпрос. Май до тук само. Те от двете страни на улицата са го запълвали. По-нататък не виждам да продължава.